Годината е 1970. Започва летоброенето на Технологична професионална гимназия Мария Кюри в Перник. 55 години са половин човешки живот. Много ли са или малко, зависи как ще ги погледнеш. Ако ги гледаш през сърцето си, са само един миг, наситен с спомени, безвремие и радост. 55 години неуверени деца прекрачват прага на гимназията ни, изкачват плахо стръмните стъпала към науката, а после дългокоси, пораснали, наши, си тръгват и отнасят със себе си част от нас и наситени цветни спомени от приятелства, любови и светлина. Началото е поставено в далечната 1949 година в Минната техническа гимназия в Перник, когато с прием в една паралелка е открита специалност металургия. От 1959 година специалност металургия се отделя от Минния техникум и става основа за създаването на техникум по металургия и машиностроене. През 1963 година в града се открива за първи път професионално техническо училище, което се намира в помещение на металургичен завод «Ленин» и подготвя кадри за нуждите на завода. През 1970 година, със заповед на министъра на народната просвета, професионално-техническото училище е превърнато в техникум по металургия, който е обособен като самостоятелно учебно заведение. Техникумът се помещава в сградата на 4-то единно средно политехническо училище «Ленин» в квартал Ленин. През 1975 година се премества в сградата на улица Младен Стоянов, номер 1. На 30 септември 1981 година училището е именувано на бившия заместник-председател на Министерския съвет и министър на металургията и машиностроенето Стамен Стаменов. На 29 ноември 1984 година е открита новата учебна сграда на учебно-производствения комплекс по металургия, лично от професор Александър Фол, министър на народната просвета. В следващите години училището продължава да се утвърждава като водещо в обучението на кадри за металургичната промишленост и от 20 май 1994 година техникумът по металургия е преобразуван в техникум по металургия и химични технологии, в който в унисон с новите тенденции се въвеждат актуални специалности. 10 май 1996 година е денят, в който на тържествена церемония техникумът по металургия и химични технологии започва да пише историята си под името на голямата химичка и физичка, два пъти лауреат на Нобелова награда Мария Склодовска-Кюри. Изборът на патрон не е случайен, тъй като в основата на всички специалности, изучавани и днес в училището, са химията и физиката. През 2003 година с решение, обнародвано в брой 55 на Държавен вестник, училището вече е Технологична професионална гимназия Мария Кюри. От 10 май 2012 година Технологична професионална гимназия Мария Кюри се премества в сградата на улица Рига, номер 1. В 55-годишната си история Технологична професионална гимназия Мария Кюри има много поводи за гордост. Като директор на училището осъзнавам колко дълъг път сме изминали и колко много ни предстои. Благодарна съм на съдбата, че по една или друга причина съм свързана с любимото училище вече 28 години. Гимназия Мария Кюри е училище с душа, със сърце, училище с мисъл, училище с минало, настояще и бъдеще, което се водим от принципите и идеите на нашия патрон Мария Склодовска-Кюри. Да черпим от живота мечти, да даваме на мечтите живот. През годините минахме и през много трудности. Преодолявайки ги, станахме по-силни, постиженията ни по-скъпи, а мечтите по-големи. Пред нас са редица предизвикателства да съхраним постигнатото
да се развиваме и да надграждаме. Но какво прави едно училище на 55 години специално и различно? Колективът му, отговорен, дисциплиниран, екип от професионалисти, предани и всеотдайни. Екип дал смисъл и цел в живота на много млади хора. Изградил професионалисти в областта на металургията, екологията, химичните и хранителните технологии. Учениците му, заради които сме тук, гордеем се с постиженията им, с добротата и човечността, която сме възпитали в тях. Материално-техническата база. В професионалното обучение и образование тя има своята специфика и от съществено значение. Материалната база на гимназията ни е модерна, съвременна, позитивна и непрекъснато обновявана. А партньорите ни? Какво е професионалното образование и обучение без тях? Една символика без съдържание. Дългогодишните ни сътрудничества очертават професионалния път на нашите възпитаници. Само партньорството между учители, родители, ученици, работодатели, институции има силата да превърне училището в истински храм на знания, умения, ценности и идеи за бъдещето. Място на сбъднати мечти. Днес прага на училището ни прекрачват еколози, химик-технолози, машинни оператори, електромонтьори и маникюристи. Част от тях се обучават в дуална система на обучение, благодарение на силната подкрепа на работодателите, с които работим рамо до рамо. В свят, изправен пред глобални екологични предизвикателства, нуждата от информирани, отговорни и ангажирани млади хора никога не е била по-голяма. Специалност екология и опазване на околната среда дава възможност на учениците да се докоснат до важни знания и умения, свързани с съхраняването на природата, устойчивото развитие, зелените технологии и опазването на ресурсите на нашата планета. Специалността технология на фармацевтични и парфюмерийно-козметични продукти е с изградени традиции в технологична професионална гимназия Мария Кюри. Тази специалност съчетава знания от природните науки, иновационни технологии и инженерни подходи, за да се отговори на нуждите на съвременната фармацевтична, парфюмерийна и козметична индустрия. Специалността машини за гореща обработка на металите е чудесен избор за учениците, които съчетават теория и практика и ще допринесат за развитието на индустрията с иновации и устойчиви решения. Специалността електрообзавеждане на производството подготвя електромонтьори, които изграждат, поддържат и ремонтират електрическите инсталации и съоръжения в индустрията. Те се грижат за машините и системите за управление, всичко от което зависи съвременното производство. Това е професия с бъдеще, търсена, практична и нужна, там където технологиите и индустрията се срещат. Специалността организация и технология на маникюрната и педикюрната дейност е разкрита за първи път през учебната 2017-2018 година. Първата стъпка на желаещите да се развиват в професията по пътя към техния професионален успех е висококачественото образование, което получават в нашето училище, а втората – непрекъснатото самоусъвършенстване. Училището ни е единственото в региона, на което по проект "Обичам моето училище" фондация Light Source Charity дари фототапети за цялото училище, които създадоха спокойствие и уют за една естетична и красива учебна среда. Здравейте, казвам се Албена Спърлинг и съм учредител на благотворителната организация Light Source. Искам да честитя 55 годишнината на гимназията Мария Кюри. Продължавайте да мечтаете и да постигате успехи. Честито!
Здравейте на всички присъстващи! Изключително много се вълнувам да поздравя училището, в което съм учил, по повод 55 годишния юбилей. В него съм срещнал изключително много вдъхновяващи учители, приятелства и ценности, които ме водят и до днес. Всеки път, когато прекрачвам прага на училището, в мен нахлуват много приятни и топли спомени за отминалото време и винаги съм все така добре приет, както и преди. Пожелавам на целият екип на Технологична професионална гимназия Мария Кюри да бъдат все така вдъхновяващи и подкрепящи младите хора. Честит празник! Уважаеми ученици, учители и гости, с огромна благодарност и топли спомени бих искала да поздравя моето любимо училище по случай 55-тият му годишен юбилей. Пожелавам на всички настоящи и бъдещи възпитаници вдъхновение, стремеж към знания и гордост, че са част от тази забележителна история. Честит празник! С обич, Мина Георгиева. Випуск 2018. И не забравяйте, черпете от живота мечти и дайте на мечтите живот. Здравейте, казвам се Веселин Стефанов и съм бивш възпитаник на Технологична професионална гимназия Мария Кюри. По повод 55 годишнината от създаването на училището бих искал да поздравя всички ученици, цялата педагогическа колегия, родителите и цялата общност на училището, която създава повече от половин век едно училище за пример. Училище, през което са преминали много личности, училище, което променя съдби, училище, с което можем да мечтаем. С гордост искам да споделя, че учителите в това училище подтикнаха в мен това аз да стана учител и да следвам тази прекрасна професия. Пожелавам успех на учениците, пожелавам успех на колегите, да бъдат все така вдъхновени и да продължават да създават можещи и знаещи ученици за по-добър свят. Честит празник! Честит празник, мили мои колеги, скъпи ученици! От цялото си сърце ви пожелавам да сте живи и здрави, да продължавате да работите все така усърдно, да печелите награди, да бъдете щастливи и доволни от това, което правите. Не забравяйте никога девиза на великата Мария Кюри: да черпим от живота мечти, да даваме на мечтите живот. ...55 години Технологична професионална гимназия Мария Кюри. Не просто години, а живи спомени, мечти, усмивки и усилия. Години, в които всяка стъпка е била път към знание, към професия, към себе си. Днес ние не просто празнуваме годишнина, ние благодарим на тези, които създадоха основите, на учителите, които запалиха искри, на учениците, които с талант и труд градят бъдещето. В сърцето на нашето училище топти духът на великата Мария Склодовска Кюри. Учен, откривател, човек с мисия. И точно като нея, ние вярваме, че знанието е сила, че науката е светлина и че от всеки млад човек може да израсне откривател. Ние сме Мария Кюри. Нашето училище е Ноевият ковчег на надеждата, таланта и бъдещето. И тепърва най-хубавото предстои.